Новый право за 2025-2026 FIBA Магиза почне активно за реализация поразена зависима за помощна судите прекупите технология в македонския трябва да започне употребата на повод почетна за на 2025-2026 година, къде его отводи се не надварява парата Македонска лига. Бързата надбрава парата Македонска лига Купа на Македония. Завода прочета финала за мъже Купа на Македония финали жени. Овер систем откъде шампионът от ВВМ би трябва да добие имплементарна подземна прозория на които футболът а по зависа от понудата на провайдерите. Судиите ще имат на разположение на много 6 камери на една надбора исто така ще се започне и инфраструктура на стадионите относно потвърдяване на минимална патрона условите, що всекоя стадион ще мора да го изпълни, за добие лиценза относно дозвола за одиграване на лицензирането на стадион от централизирана особата и суди, че ги извърши звено ФИФА. На почетен месец май по-скоби ще се организират поводневна работилница, на която ще участват експерти от ФИФА, судийската и една доверявачната съдийска комисия, проектът на ВВМ имат анализа получена